рифчица. Колкото е трудно да я опишеш с няколко думи, толкова е лесно да я препоръчаш на туриста като жив музей на българското героично минало. Разбираш това още когато отдалече зърнеш каменния войвода Бенковски, надвесен над града от мемориалния комплекс. Миналото те следва в двора на храма Успение Богородично, чиято камбана е възвестила на света, че е избухнало априлското въстание. Храмът е изграден през 1817 година от смолянски и мирковски майстори. Иконостасът е дело на един от най-даровитите резбари в България, Хаджи Георги от Видин, представител на Тревненската школа. Завършен е през 1821 година и представя библейски сцени във вид на една дантела от гроздове, птици и животни. Ценни са иконите Успение от зографа Иван Спасовски от Галичник и на светите Козма и Дамян и свети Илия от копривщеница Христо Енчев. Този храм и талантливата ръка на Захари зограф изписва прелестни образи. Зад лика на неговия свети Евстатий се крие образът на копривщинския чурбаджия и дарител Петко Доганов, а на заден план в Успение на Пресвета Богородица се издигат гордите силуети на местните възрожденски къщи. Дворът на храма е последен дом на двама велики копривщенци – революционерът, интелектуалец Тодор Каблешков и поетът Димчо Дебелянов. След храма, която и от тесните улички да хванете, тя скоро ще ви отведе до центъра и до реката. А тук е един от най-интересните музеи. В музея на Каравелови, госта на Копривщица може да види три постройки, строени в продължение на 25 години. Това са зимната къща, стопанската сграда и лятната къща. Зимната къща е една от най-старите постройки, запазени до днес в Копривщица. Строена е през 1810 година и това е мястото, на което Стойчо Каравела и Неделя Доганова дават живот на седемте си деца. Това е къщата, в която се раждат и израстват двама велики българи, братята Любен и Петко Каравелови. Етнографската сбирка е като оживяла сцена от романа на Любен Каравелов «Маминото детенце». В стопанската сграда е поместена документалната експозиция, посветена на живота и делото на Любен Каравелов. Тук е централният и най-внушителен експонат – оригиналната печатарска машина на Любен Каравелов. Печатницата Каравелов закупува през 1871 година от Белградската държавна печатница. В Букурещ той печата на нея своите вестници «Свобода и независимост», «Списание знание». На тая печатница Ботев печата и своите вестници «Знаме» и «Таралеж». Пак на нея, след освобождението, в единствения брой на списание «Знание», отпечатан в освободена България, Любен Каравелов печата на три езика текста на мирния Сан-Стефански договор. Пак на нея за първи път се печата и първата българска конституция – Търновската конституция. След смъртта на Любен Каравелов печатницата неколкократно сменя собствениците си и последният и собственик Петър Глушков я подарява на Софийския етнографски музей, а когато в Копривщица се урежда къща-музей на Любен Каравелов през 1954 година, печатницата идва като експонат. В тая част на музея госта може да види историята на семейството на Каравелови, Каравелови издания и устав на Българския революционен централен комитет. След срещата с български светини от такава величина, докато бърше някоя патриотична сълза, посетителят може да си поеме дъх на двора. Тук го посреща това вековно крушово дърво, облагородено от ръцете на Любен Каравелов. В лятната къща е тази част от експозицията, която сме посветили на един от строителите на Нова България, по-малки от братята Каравелови, Петко Каравелов. На три пъти бил министър-председател на страната ни, бил министър на финансите, кмет на Пловдив, регент. Тук
госта може да се допре до бюрото на един български държавник, осъзнал, че няма силна държава без силни финанси. Затова работил като държавник Петко Каравелов. Есента в Копривщица е дълга и топла, а паметниците и музеите, които си струва да видите, са на всяка крачка. Някое време за кратко спрете обиколката по музеите и непременно си подарете една импровизирана разходка по тесните улички на градчето. Тук се редуват толкова много магазинчета за сувенири, антикварни стоки, малки гостилнички и кафенета, в които можете да прекарате минути на пълно туристическо блаженство. Ако сте запалени по българската история, вероятно е по-добре да имате карта на града и определен план, а друг вариант е просто да следвате интуицията си. Рано или късно обаче влизаме в двора на прекрасната и прочута Лютова къща, наречена така на богатия търговец, който я купува от първоначалния й собственик Стефан Топалов. Това е характерната възрожденска архитектура за Копривщица. Влиянието идва най-вече от пловдивските къщи. Характерно за Лютова къща е салонът с хубавата елипса, която е на тавана, и стенописната украса, правена от пловдивските майстори. Собственика Петко Лютов, пътуванията, които е правил, впечатленията му от градовете от Египет и Истанбул, той пожелава да бъде направена в стенописна украса. Близките дневни и гостни не отстъпват на салона по своята богата наредба и впечатляващи стенописи. Колекция от сребърни пафти допълва бита на богатите копривщенци. На приземния си етаж Лютовата къща разкрива и друго съкровище – експозицията от тъкани. Това е една хубава колекция от плъсти, изработени от вълна, разклана равномерно върху конопена постелка. Правили се ги на дворовете, като се използва именно естествената вълна от овцете, в много рядки случаи се ползвали и от кози. Така тя се постила на двора. Растила се равномерно вълната, полива се с топла сапунена вода, после се реди пак един ред и най-отгоре са тези орнаменти, които са ползвали синьото, отцветена вече вълната, жълтото, черното, и се правят характерните орнаменти. И в страни се вписва и годината, когато е произведена вълната, както е тук на тази плъс, 1873 година. Използвали се естествените цветове на вълната. По-късно вече ползват химикалите, за да може, нали, да се отцвети самата вълна, но най-вече естествените багрила. Лук, орехова шума, за да се бойдише самата вълна. Ето характерните облекла, които са се носили както за официалните празници, така са се носили и в ежедневието. Донасяли са ги доста от купринените хубави платове от Виена или от пазарите на Цариград. Едновременно с аксесуарите, които са ползвали, това са характерните пафти, направени от седев, от сребро, с хубави орнаменти, които ги виждате на птици, характерни, които са в този период. Ежедневното облекло, което се е носило, сукман и кенарената риза, обточена с шита дантела, наречена кене. Тя се е работила, като в основата са слагали конски косъм и с обикновена игла за шиене се работи това кене. Като е характерно, че девойките са вплитали своите мечти в тези кенета и затова те са обточвани на нагръдниците, на кенарената риза и по самите ръкави. Всяко едно кене е имало своите наименование – мекиче, зюмбюл, обички. Характерно е, че то се е обточвало отпред на кенарената риза диколтето и самите ръкави, които са се подавали от самия сукман. Това е сукмана, който се е носил в ежедневието, тъмните сукмани с белите кенарени ризи и характерната пафта, колана, аксесуара към самото облекло на девойките, така и на жените. В 19 век започва и градското облекло с хубавите купринени платове, които са ги внасили от пазарите на Цариград или от Виена. Но ще видите, че има смесица
между както европейското облекло, така и възрожденското облекло. Винаги е смесицата с характерните изобратки. Кърпата за глава, наричана шамия, стамболка или козанка. Наименованието е свързано с произхода, който идва от Истанбул, Дамаск или от Цариград, където са ги внасяли нашите търговци. Копривщинки били сръчни и талантливи жени, щедро украсявали не само ризите и сукманите си, но дори и кърпите, които семействата им ползвали в ежедневието. Те били прочути майсторки и в още една сфера – плетените чорапи, като ги произвеждали в огромни количества. Характерно е, че те са се продавали на пазарите в Копривщица, са излизали над 200 жени, където са разпродавали своята стока. А есенно време търговците са тръгвали за Цариград и са изнасяли по 250 000 чифта чорапи от нашите копривщенки. Преди да си тръгне, посетителят за последно попива красотата на съвременната колекция от стилни пласти – дело на местни майсторки. А потокът от туристи в лютовата къща никога не спира. Както се пошегуваха с екипа ни копривщенки, дори да не знаете къде сте или къде отивате, просто вървете след някоя група туристи. Така стигаме до прочутата Осликова къща. Построен през 1856 година, домът на богатия търговец Ненчо Осликов е творение на самоковските майстори Уста Минчо и Коста Зограф. Красивата дърворезба по таваните, богатите стенописи и обзавеждане пресъздават бита на заможните копривщенци от средата на 19 век. Ненчо Осликов активно участвал в подготовката на Априлското въстание. В неговата абаджийска работилница са ушити дрехите на участниците във въстанието, за което размирният чорбаджия платил с живота си. Днес Осликова къща е частен музей на копривщенската фамилия Дебелянови. Някой прелестен есенен ден като днешния, можете да се възползвате от приятното време и да се разходите в красивите околности на тракийските мегалитни светилища край град Стрелча. Намираме се в местността Кулата, където се намира едно от трите тракийски мегалитни светилища, тракийско светилище Кулата, което заедно с светилищата в местностите Скумсале и Качулата образуват един взаимосвързан археологически обект. Учени от БАН от години изследват тези височини, но още не са отговорили на въпроса с каква цел и с каква техника тук са подредени камъни, някои от които с тегло над 10 тона. Какво представляват тези мегалити и от коя епоха са? Те все още са в процес на проучване, но хипотезата на археолозите, които работят начало с доцент доктор Алексей Гоцев, е, че на тези три мегалитни светилища е извършвана ритуална дейност. Те датират, поне по предположенията, от второто хилядолетие преди Христа. Любопитното и непредубедено око на туриста, съчетано с малко повече въображение, открива причудливи фигури, лица и силуети на хора. До каква степен траките и природата обаче са съавтори в създаването им, това изследване за сега остава на учените археолози, но няма да им е лесно. Българският Стоунхендж край Стрелча успешно пази тайните си вече няколко хилядолетия. Това, което различава откривателя от туриста е, че той не се страхува да се отклони от предварително начертания си план. Стрелча е нашето отклонение, което богато ни се отплаща с история и природа. Паметник на Панайот Волов на центъра на градчето припомня, че той е вдигнал стрелчани на въстание, след като получил кървавото писмо от Бенковски. С местната археологическа сбирка обаче могат да се гордеят и значително по-големи музеи, не само в България. Археологическата експозиция съхранява експонати още от 5-то хилядолетие преди Христа. От тогава датират и първите селища, които са установени в долината на град Стрелча.
Най-ценните находки са тези от Жаба могила, каменният лъв от светилището на Жаба могила и много други детайли и орнаменти от фасадата на могилата. Заедно с изображенията на каменния лъв и двата акортерия, които са намерени, са доказателство за изключителното художествено майсторство на тракийците в каменоделството. С откриването на Жаба могила се разбира, че всъщност траките са били изключителни каменоделци. До тогава никъде в страната ли не е установявано такова изкуство от камък при траките? Не, с откриването на Жаба могила през 1976 година от експедицията на доктор Георги Китов се установяват и тези моменти от живота на траките. Размерите на могилата, която е една от най-големите в България и още на Балканите, близо 90 метра в диаметър и 20 метра в височина, показват, че могилата е гробница, приютила последния дом на тракийски владетел или вожд. Самото погребение показва, че е изключително богато. В пред гробницата е намерена и колесница заедно с конете на вожда и един кон на водача на процесията. Гробницата е ограбвана още през древността и това, което е намерено в Жаба могила при откриването и през 1976 година, е основно керамика и колесницата. Първият музей в Стрелча бил открит около 1940 година и отначало се помещавал в читалището. Днешният му дом е реставрираната къща на Чурбаджи Нешов, в която на три етажа са разположени експозициите – археология, българските земи между 15 и 19 век и отдел художествен. Колекцията картини на музея включва платна на местни иконописци и художници. Една от най-ценните картини в експозицията е тази на Никола Образописов, семейство Неделеви, и ние много се гордеем с нея. Акцентите в художествения отдел на исторически музей са картините на местният художник Милю Балтов. Той е портретист и освен това е изрисувал и иконостаса на църквата в Стрелча. Върху каменни плочи на фасадата на храм-паметника Свети Архангел Михаил в град Стрелча са изписаните имена на всички местни хора, паднали в битка за България от турско робство чак до Втората световна война. Храмът е построен през 1904 година. Не напразно за негов патрон е избран главният воин на Небесното царство Архангел Михаил. Отново сме в Копривщица. Наслаждаваме се на един дълъг уикенд в края на есента с обиколка на музеи, магазинчета и механи и разходка край река Тополница. Импровизираният ни маршрут отново се преплита с историята. На площад 20 април, само след броени часове, ще проехтят пушките и топчето в парада на униформата, организиран от местния клуб Традиция. А на крачка от паметника на жертвите в априлското въстание в топлия ден седят техните правнучки, днешните копривщенки. На това малко пазарче туристът разполага с невероятен избор от сладка, рачел и няколко вида мед. Защо толкова много е популярно сладкарството тук в Копривщица? Защото тук е най-основният поминък е в това нещо. Картофо производство и сладкарство. А диви ягоди имате ли? Откъде са брани? От гората. Толкова много ягоди има тук на ми, за тази година по-ги нямаш, така че една част ние ги изкупувахме от хора, които ги берех. От какво се прави рачел? От тиква. Тази специално е от тиквата цигулка. Изчиства се тиквата, нарязва се, престоява около 2 часа в варна вода, след което се измива обилно с студена вода, приготвя се сироп, се вари до сгъстяване. Това, което прилича на мед в буркана, всъщност е захарен сироп, така ли? Захарен сироп, да. Само захарен сироп се слага. Нищо друго не ползваме при сладката. Това семпло и непретенциозно, сърдечно граче в Балкана има много достоинства, но най-важното е, може би, това, че е ревниво като парченца от българската история. Копривщица е като джоб в самия поток на времето, в който можеш да влезеш и да участваш.
Тук реално можеш да докоснеш с ръка личните вещи, инструменти и оръжия на обикновени хора, които са написали с кръвта си буквално цели глави от българската история. Това е усещането в двора на къщата на войводата Гаврил Хлътев, известен като Георги Бенковски. Димчо Дебелянов е роден в този дом през 1887. Моделът на тази прочута статуя на скърбящата майка, дело на Иван Лазаров, е баба Лала Душкова от Копривщица, изгубила също син и съпруг във войните. На практика обаче тя е в памет на Цана Илиева Стайчина, майката на лиричния поет, и може да бъде видяна на две места – тук и на гроба на Дебелянов в двора на храма Успение Богородично. Човек спира и вдишва особената тишина в двора на Тодор Каблешков, една от най-ключовите фигури във въстанието, чиято ръка е написала прочутото кърваво писмо. След минута само туристът се оказва на място, което само по себе си може да бъде съзерцавано цял ден. Мостът – първа пушка. Наречен е така, защото тук е проехтял първият изстрел, с който бил застрелян турски ага. А след него последвали лавинообразно събитията, очертали хода на прилското въстание, за което всички сме чели в учебниците по история. Доведохме нашите приятели, които са от Германия, от Ирландия, да им покажем този град, в който има толкова много история. Защо точно тук решихте да ги доведете? Не е единственото историческо място. Копривщица е един град, който е известен най-вече с априлското въстание, с всичките къщи музеи, с архитектурата си, също с много хубавата си природа. От българската история стигнахте ли до априлското въстание? Ами вече учихме миналата година. Важно място ли е тук за българската история? Да. И сега, като виждаш на място, там където се е състояло априлското въстание, как се чувстваш сега тук? Интересно ли е най-малко тук? И да. Много сме впечатлени от храната тук. Какво опитахте? Първото нещо беше домашен хляб, за който даже трябваше да чакаме на една фурна. После хапнахме супа и, мисля, картофки по-селски. Домашни ястия, какво толкова? Да, но са прекрасни. Всичко е простичко и вкусно, с добър букет от подправки, истинска вкусотия. В нашите училища в Германия има една тенденция – да преподаваме историята все по-често извън класната стая, да водим децата по исторически забележителности. Това градче е страхотно подходящо точно за такова обучение на ученици и студенти. Тук те могат да преживеят събитието на самото историческо място, къде може да е по-добре за преподаване от самия терен, на който се е разиграла една драма. Предполагам, че не знаете почти нищо или малко за българската история, но все пак разбрахте ли колко важно място за нашето минало е Копривщица? Тук определено се усеща една запазена атмосфера на история, а това не се среща често. Чувства се една гордост от миналото, тялаха от самите къщи. Чудесно е да се види такова място. След пренаситени от гледки, факти и преживявания ден е време за хотел и вечеря. Пътешественикът в Копривщица може да се поглези при избора на място за нощувка и хранене, защото къщите за гости са над 100. Колкото да избирате, в крайна сметка разликата в обстановката и цените не е много голяма. Изключение от тесните стаички в централната част прави, може би, само по-големият хотел на един от хълмовете с гледка към града. Преспиването може да бъде обвързано с различни варианти за закуска, обяд или вечеря, но цените са напълно умерени и по джоба на много български семейства. Любителите на традиционната българска кухня ще похапнат здраво в Копривщица, където ще ви наготвят и най-завъртяното ястие. А вечерта край огъня може да бъде толкова приятна. Само в Копривщица, и то ако имате късмета да сте там в края на октомври,
можете да видите патриотичния парад на униформата през вековете. В неделната сутрин организатори и гости вече се приготвят за събитието на площад 20 април. За пета поредна година ще представим парада България през вековете, на който реално представим униформи от създаването на нашата държава от Аспарухово време до Втора световна война. Нашите униформи са направени по запазените, които са били от априлското въстание реално в Копривщица и са покройки по модел автентичен, който се съхранява в музеите в Копривщица. До кого искате да стигне вашето послание? До всички българи, независимо дали присъстват на живо на площад 20 април или ще ни видят по телевизиите, които сме поканени да ни излучат репортажи. Важно да ни види цяла България и да знае, че съществуваме и пазим паметта на нашите предци. Защо сте тук? Любовта ми към историята и към старото оръжие ме накара да стана член на клуба и оттам вече всички други екстри ме радват и затова участвам във всички неща. Още от ученик обичам историята, не знам точно откъде идва, обаче винаги съм бил отличник по история и ми е любимия предмет. Сега с какво се занимавате? Еми сега се занимавам с телекомуникации. Черешовия топ е собственост на регионален клон Традиция село Баня Панагюрско, изработен от 100 годишна череша и на 92% се доближаваме до оригинала на Стоил Финджиков топчият. Колелетата са над 150 години, основата е над 150 години и само малки допълнения, които не можем да ги намерим в оригинал, сме ги изработили ние. Топ абсолютно действащ и гърми с 36 грама барут. В училище запомнил или не запомнил, но всяко едно дете ще запомни, когато види на живо било опълченец, било четник, хайдутин, когато пушнат пушките, за да тръпнат сърцата им, както са тръпнали на нашите прадеди, те са давали кръвта си. Вие с какво сте накичени и каква е вашата носия, униформа? Нашата е хайдушката предимно носия. От кой край? Аз съм от Мирково, Софийско. Не ли това е цяло мъжко занимание? Вие как сте навлезли в тези среди? За мен не е изцяло мъжко. Зависи кой как го възприема, но лично на мен доставя огромно удоволствие. Член съм към регионален клуб Традиция град Нова Загора. Участвам от близо 2 години в възстановки в цяла България. Чувството е страхотно. Браво! Шапки! Долу! Упокой, Боже, раби, упокой, презира се съгрешени. Парадът на униформата е дружното усилие на шепа българи да ни накарат да помним. Да са живи в паметта ни всички детайли от марката на пушката до името на топчията. Тези мъже и жени са от онези ентусиасти, заради които упоритият жилъв дух на българщината е още жив. Казват, че неговите корени виреели най-добре в героичния Балкан, но присъствието на 15 клуба от цялата страна доказва, че и в равнината има хора, които могат да се нарекат патриоти, без да се хвалят излишно. Не само ме пазиха, но ме опазиха до победата. 15 декември 1879 година се преименува на българска войска. Българската войска влиза облечена с новите униформи с цвят каки, въведени през 1915 година. Калпакът е премахнат и за всички родове войски остава само фуражката. Лъкове, черешови топове и щикове отстояваха нейните интереси и умираха. Който е бил на този площад в Копривщица и е бърсал очи от барутния дим, като че ли започва да чете по нов начин българската история. Тук бяхме и ние, екип на БНТ2, за да ви я припомним в това пътешествие, което нарекохме Уикенд в Копривщица.